Доналд Тръмп по време на втория си мандат като 47-ми президент на Съединените щати направи редица обещания, насочени към значителни промени в различни области на управлението. Той обещава да наложи строги ограничения върху имиграцията още в първия ден от мандата си. Тръмп заявява: когато слънцето залезе отново утре вечер, инвазията към нашата страна ще спре. Това включваше планове за масови депортации на милиони имигранти. В икономическата сфера Тръмп обяви намерението си да въведе мита от 25% върху всички стоки от Мексико и Канада, считано от 1 февруари. Ако изпълни обещанието си да въведе мита от 25% върху всички стоки от Мексико и Канада, това би имало значителен икономически и геополитически ефект за САЩ, съседните държави и глобалните пазари. В външната политика Тръмп обещава да спре войната в Украйна и да предотврати избухването на Третата световна война. Той заявява: ще спра войната в Украйна, ще прекъсна конфликта в Близкия изток, ще предотвратя избухването на Третата световна война. Тръмп заяви, че ще изтегли САЩ от Парижкото споразумение за климата и Световната здравна организация, като част от усилията си да промени курса на американската климатична и здравна политика. Ето част и от останалите обещания – Америка да се превърне в доминиращ производител на енергия в света, да се намали влиянието на чужди компании за набавяне на стоки и услуги и САЩ да се превърне в производствена суперсила, намаляване на данъците за работниците и нулев данък върху бакшишите, защита на Конституцията, закона за правата на свободата на словото, свободата на религията и правото да се държи и носи оръжие, прекратяване на въоръжаването на правителството срещу американския народ, изграждането на противоракетен щит, железен купол над цялата страна, запазване на американския долар като световна резервна валута, да се защити социалното и медицинското осигуряване без съкращения, без промени във възрастта за пенсиониране, да се укрепи и модернизира армията, като тя да се превърне в най-мощната в света, да не се допускат мъжете до женските спортове, да се прекрати федералното финансиране на всички училища, които налагат на децата критична расова теория, радикална джендър идеология и друго неподходящо расово, сексуално и политическо съдържание, да се гарантират сигурността на изборите, идентификация на гласоподавателите и доказване на гражданство, обединяване на страната и извеждането и до нови рекордни нива на успех. Според президента Тръмп, тези основни обещания и политики ще направят Америка отново велика. Сюзи Уайлс. Сюзи Уайлс е американски политически консултант и стратег, известна с ключовата си роля в предизборните кампании на Доналд Тръмп. През ноември 2024 година Тръмп обяви, че Уайлс ще бъде началник на канцеларията му в Белия дом, което я прави първата жена на този пост. Родена през 1957 година, Уайлс има над 40 години опит в политическото консултиране, работейки с различни конгресмени, сенатори и губернатори. През 2016 година тя се присъединява към екипа на Тръмп, привлечена от умението й да анализира политическата конюнктура. Уайлс е известна с дискретността си, рядко дава интервюта и избягва публичността, предпочитайки да работи зад кулисите. Тръмп я описва като силна, умна и с новаторски виждания. Джеймс Ванс, Джеймс Дейвид, Джей Ди. Ванс е американски политик, адвокат, бизнесмен, писател и ветеран от морската пехота. Роден през 1984 година. В Мидълтаун, Охайо, той израства в семейство с трудности, като майка му страда от наркомания, а баба му играе ключова роля в неговото възпитание. През 2016 година Ванс публикува автобиографичната книга «Хилбилит елеги» – елегия за хълбилитата, която описва неговото детство и социалните предизвикателства на бялата работническа класа в Америка.
Книгата става бестселър и е адаптирана във филм от Netflix. Ванс завършва право в Йейлския университет и работи като адвокат и инвеститор. През 2022 година той е избран за сенатор от щата Охайо, представлявайки Републиканската партия. Първоначално критик на Доналд Тръмп през 2016 година, Ванс по-късно става негов поддръжник. През юли 2024 година Тръмп го избира за свой кандидат за вице-президент, а на 20 януари 2025 година Ванс встъпва в длъжност като 50-я вице-президент на САЩ. В личен план Джей Ди Ванс е женен за Уша Чилукури Ванс, адвокат с индийски произход. Двойката има няколко деца. Ванс е известен с популистките си възгледи, критиките си към американската помощ за Украйна и подкрепата си за протекционистки търговски политики. Скот Бесент. Скот Бесент е американски инвеститор и менеджер на хедж фондове, който през януари 2025 година беше утвърден за 79-я министър на финансите на Съединените щати. Преди да поеме тази длъжност, той е бил главен инвестиционен директор в хедж фонда на Джордж Сорос и е управлявал собствен хедж фонд. Бесент е известен с консервативния си подход към фискалната политика и е противник на бюджетните дефицити. Той се застъпва за данъчни реформи и дерегулация, особено в областта на банковото кредитиране и енергийното производство. Като министър на финансите, Бесент ще играе ключова роля в определянето на данъчната политика, финансовите регулации и управлението на държавния дълг на САЩ. Пам Бонди. Пам Бонди е американска юристка и политическа фигура, известна като бивш главен прокурор на щата Флорида. Тя заема този пост от 2011 до 2019 година. Като член на Републиканската партия, Бонди е известна с подкрепата си за консервативни политики, както и с участието си в правния екип на Доналд Тръмп по време на първия му процес за импичмънт. По време на мандата си като главен прокурор, тя се ангажира с дела, свързани с борбата с наркотиците, трафика на хора и защитата на потребителите. След напускането на поста си, тя работи в частния сектор и продължава да бъде активна в политически и правни дебати. Том Хоман. Том Хоман е бивш директор на Службата за имиграция и митнически контрол на САЩ, ICE, и дългогодишен служител в областта на граничния контрол и имиграцията. През ноември 2024 година новоизбраният президент Доналд Тръмп обяви, че ще назначи Хоман за специален представител по контрола на границите, често наричан граничен цар. В тази роля той ще отговаря за надзора на националните граници на САЩ, включително южната и северната граница, както и за морската и въздушната сигурност. Хоман е известен със своята твърда позиция по отношение на имиграционната политика и е редовен коментатор по тези въпроси в консервативната телевизия Fox News. Той е подкрепял спорни практики, като разделянето на деца на нелегални имигранти от техните родители, мярка, която според него е била предназначена да възпира семействата от опити за нелегално преминаване на границата. Назначението на Хоман е част от усилията на администрацията на Тръмп да засили граничния контрол и да изпълни обещанията за по-строга имиграционна политика. Каш Пател. Каш Пател е американски адвокат и бивш държавен служител, известен с лоялността си към Доналд Тръмп. Роден е на 25 февруари 1980 година в Гарден Сити, Ню Йорк, в семейство на индийски имигранти. Завършва университета на Ричмънд и юридическия факултет на университета Пейс. По време на първото управление на Тръмп, Пател заема различни позиции в Съвета за национална сигурност и Министерството на отбраната на САЩ. През декември 2024 година новоизбраният президент Тръмп обявява намерението си да назначи Пател за директор на Федералното бюро за разследване ФБР. Това предложение предизвиква разнопосочни реакции, като някои изразяват притеснение относно опита на Пател
и възможното влияние върху независимостта на ФБР. Пател е известен с твърдата си подкрепа за политиката «Америка на първо място» и с усилията си за разкриване на корупция в правителството. Номинацията му за директор на ФБР се разглежда като тест за отношението на Сената към назначенията на Тръмп. Елон Мъск. В администрацията на президента Доналд Тръмп, Илон Мъск заема ключова роля като ръководител на новосъздаденото Министерство за правителствена ефективност Department of Government Efficiency, съкратено DOG. Това министерство има за цел да оптимизира работата на правителството, намалявайки разходите и подобрявайки ефективността на държавните институции. Мъск е известен с стремежа си към намаляване на разходите и дерегулация, като планира значителни реформи в администрацията. Целта му е да премахне бюрократичните пречки и да намали държавните разходи с $2 трилиона. Въпреки че Додже няма директни изпълнителни правомощия, то ще предоставя препоръки за подобряване на правителствената ефективност. Въпреки водещата си роля в администрацията, Мъск изрази скептицизъм към някои инициативи на президента Тръмп, като проекта Stargate, насочен към развитие на изкуствения интелект. Това показва, че въпреки сътрудничеството им, между двамата могат да възникнат различия по определени въпроси. Назначаването на Мъск на тази позиция подчертава желанието на администрацията да внедри иновативни подходи и да използва експертизата на водещи фигури от частния сектор за подобряване на държавното управление. Доналд Тръмп заяви, че ще подпише поредица от укази, с които да започне пълното възстановяване на Америка. Ще обяви национално бедствено положение по южната граница. Всички незаконни имигранти ще бъдат задържани и ще бъде започнат процеса на връщане на всички милиони незаконни елементи обратно в страните им. Ще се приключи практиката на хванеш го и го пуснеш. Наркокартелите ще бъдат обявени за международни терористични организации. Ще се приложи закона от 1768 година, който ще даде правото на федералните и щатските полицейски служби да се справят с вече присъстващите незаконни имигранти в страната, които влошават качеството на живот и повишават престъпността в САЩ. Всички министри в администрацията ще трябва да се преборят с всички възможни средства за справяне с инфлацията. Ще бъде въведено спешно положение в енергетиката и ще се копае за горива чрез сондажи. Ще бъдат свалени цените и ще бъдат попълнени стратегическите резерви до върха. Ще се приключи с новата зелена сделка и ще се поеме отговорността за американската икономика и отговорността пред американските производители на автомобили. И ще се върне гордостта на САЩ. Ще бъде подписан указ за прекратяването на всякаква политическа цензура и свободната реч да се върне отново в Америка. Официалната политика на новото правителство ще бъде два пола, мъжки и женски. Ще бъдат възстановени на служба всички несправедливо уволнени войници и полицаи, които са отказали да се вакцинират през 2020 година. Ще бъде подписан указ, с който ще се забрани прилагането на незаконни и безумни социални експерименти върху въоръжените сили, за да могат войниците да се съсредоточат върху единствената им мисия, а тя е разгрома на всички врагове на САЩ. Масови депортации и подписване на указ за изтегляне на САЩ от Парижкото климатично споразумение още в първия ден от назначението на Доналд Тръмп като 47-ми президент на страната. Тръмп подписа укази, с които обяви незаконната миграция по границата между САЩ и Мексико за национална извънредна ситуация, престъпните картели за терористични организации и се насочи към премахването на правото на получаване на автоматично американско гражданство за родените в САЩ деца на имигранти, които пребивават незаконно в страната. На митинг в спортната зала Capital One Arena
В Вашингтон Тръмп отмени 78 решения на предишната администрация. Ще отменя близо 80 разрушителни и радикални решения на предишната администрация, каза той. Приложението TikTok, което се използва от 170 милиона американци, беше временно спряно в САЩ заради закон, който изисква продажбата му от китайската компания по съображение от сферата на националната сигурност. След встъпването си в длъжност обаче, Тръмп подписа указ, с който отлага действието на закона с 75 дни. Тръмп заявява, че в момента се търсят нови купувачи. Министерството на вътрешните работи обяви, че Мексиканския залив вече е преименуван на Американски залив. Правителството на Тръмп уволни около 17 независими генерални инспектори в правителствени служби. Тези действия бяха наречени смразяваща чистка. Администрацията на Тръмп ще предложи на всички 2 милиона федерални чиновници възможността за отложена оставка, при което те ще получат обезщетения, равняващи се на заплатата им за 8 месеца и социални осигуровки за този период. Доналд Тръмп обяви, че ще подпише указ за създаване на център за задържане на мигранти в Гуантанамо. Според него съоръжението за 30 000 души ще приютява криминално проявени нелегални чужденци, заплашващи сигурността на САЩ. Някои от тези мигранти са толкова лоши, че дори не вярваме на техните страни да ги задържат, защото не искаме да се върнат и за това ще ги изпратим в Гуантанамо, каза американският президент. Тръмп има шанс да даде тласък на икономиката чрез данъчни облекчения, дерегулация и протекционистки мерки, но постигането на златна ера зависи от няколко фактора. Икономически ръст, политиките му могат да стимулират индустрията и работните места, но и да засилят инфлацията и дълга. Геополитика, конфронтацията с Китай и Европа може да донесе икономически ползи в краткосрочен план, но и да отслаби съюзите на САЩ. Вътрешна стабилност, поляризацията в обществото може да попречи на дългосрочния подем. Технологични иновации. Ако Тръмп инвестира в изкуствен интелект, космоса и производството, това може да ускори растежа. Възможно е икономически бум при негово управление, но златна ера изисква и стабилност, а именно там е голямото предизвикателство за него. Продължаваме да следим темата. Благодаря ви, че гледахте видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала и до следващото видео, в което ще анализираме всички взети решения и как се отразяват на Америка.